Акцент по отношение на разпореждането с общинска собственост през 2019 година е възможността на община Казанлък да обяви конкурс за изграждане на нова сграда в Несебър на територията на така наречените бунгала. Успешна би била продажбата на имот на общината в Равда, общинския лагер. Предстои да се реши също и как общината ще стопанисва собствеността си в бизнес центъра на улица Чудомир в Казанлък. През 2019 година с европейски средства община Казанлък предвижда да се реализира мащабният проект Светът на траките, който включва реконструкция и социализация на гробницата Оструша, както и изграждане на 8-километрова велоалея, която ще бъде продължение на досега съществуващата до Крън и ще отвежда до самия атракцион по проекта. Общината планира възстановяване и на съществуващите велосипедни алеи в Казанлък. Подобрения в сферите на здравеопазването и инфраструктурата в детските заведения ще бъдат едни от приоритетите за община Казанлък през 2019 година. Предвиждат се ремонти в детския комплекс, ремонтни дейности в детска градина Звънче, основен ремонт на оградата, изграждане на видеонаблюдение на детска градина Снежанка, изграждане на детски съоръжения за дворовете на детските градини Здравец, Едълвайс и Мечопух. За ремонта на сградата на най-голямото здравно заведение за извънболнична помощ, поликлиниката в Казанлък, са предвидени 907 133 лева по линия на Националния доверителен екофонд с 15% съфинансиране от общинския бюджет – 136 160 лева. Със средства от бюджет 2019 е планиран ремонт на сградата на читалището в село Бузовград с 10 000 лева и изграждане на тенис игрище в Крън с 92 528 лева. И през 2019 година ще бъде запазено равномерното разпределение на бюджетни средства за асфалтиране между град Казанлък и населените места, за което общо са предвидени над 2 милиона лева. За цялостно ремонтиране на бордюри и тротуари са заделени 200 000 лева, за ремонт на четвъртокласна пътна мрежа 200 000 лева, за частично изкърпване на улици 150 000 лева. Най-голям ще бъде разходът на община Казанлък за дейностите по чистота. 5 милиона 96 296 лева са заделени за събиране, превозване, транспортиране и депониране на битови отпадък. Общината дотира изцяло дейността по чистота, тъй като такса битови отпадъци не е променена през последните 6 години. Едно от сериозните предизвикателства през 2019 година ще бъде изработването на схема за облагане на физическите лица на база на количество генериран отпадък, която да заработи през 2020 година. За всичките 624 служители на общината и второстепенните звена на местна издръжка е заложено 10% увеличение на заплатите.